Здравей всички, които ме гледате. Аз съм Марк Теци01, тук с мен е Хелмайн. Кажи нещо. Тук съм. Да, кажи нещо. Той прави плагините, точно така. Днес ще е първи епизод от сървъра на един мой приятел. Да, както казах, епизод първи. Този приятел Хелмайн ще тегли плагини, затова няма играе с мене. Нека да отсечеме дърво. Аз съм пълно, няма да читвам. Аз направих само къща с чит. Малко грозно, но нищо. Може да дам сървъра в описанието, за да влизате. Но след като... Добре. След като направим ресовете, защото... Ние ще направим резиденция. Точно така. Аз ще събирам дърво. Не гледайте експит, учителях сигурно. Така. Той ще се чува много слабо, защото снимам с бандикъм. Сигурно ще се чува слабо тъйде. За малко. Вижте една команда, която може да ползвате в сървъра. Кой става е? МБ Fox. Ще аз взема глава на лисица. Ето. Глава на лисица. Сега ще сложим в къщата. Умирана. Ето, на лисица глава. Дали имам храна? Нямам храна. Хелмайн, дай ми храна. Не тайма. Чай ще взема. Няма ли си читиш? Не, няма чит. Къде ще взема? Моето творение. Това е евента. Още не е довършен. Това ваше евент е много малък, бе. Как ще направим този евент? То няма да стигне времето. С команди? Аз с команди правя записи. Да. Нов евент, ама къде точно? Ще стигне резиденциите. Тегли. Ще набера много цветя. Попи. Дай много пенуарки с пътки. Омага, то май ми Офти с скала и какво да си? Стоби тигля. Да, да знам. Аз ще ходя за храна. Аз ще читна. Не бе, не дей. Не, то с клип няма ли да такова? Аз ще оцелявам. Когато... Не мисля, че идват, честно казвам. Ама му кажи, че снимам. Джумпи! То за какво сложих ти лайк листче? Нали, докато ни направим регистрацията и всичко да се споделя. Добре. Докато ни направим регистрацията. Да, убихме дракона.
Ще се върна след малко YouTube. Така, дами и господа, върнахме се, намерихме диаманти. Сега ще се енчант на кирката. Добре. Главата на фурна не работи. Тупа глава. F6. Намерихме диаманти. Така. Биг смок ли бе? Да оберем малко. Рубикс, бе. На Рубикс ли това, бе? Къде познах? Не, то се разбира се родила майбутица да Дали искам да го взема. то не ми работят Рубикс. То прави след малко. Мъгъл е, коти му. Ами, не виждам тази глава, но сигурно има глава на пуп. Да, той има там колко ли се казва. Момент. Кой пише? Окей. Така. Нямам късмет. Да. Има пещера, искам да я експорна. Чудовища не са пуснати, не знам защо. О! Еми направихме, защото ще правим марш битки. Да. Ето. Колко дами и господа. Манчо. Какво? Така, един мой приятел влезе в сървъра. Вие сигурно не виждате нищо, но аз едва виждам. Направих ден. Не бе, аз съм в пещера. Да, е вярно. И тук. Ни намирам само корнеска. Нещо по-интересно. О, това изглежда добро! Шутни! Така. Тук има лава. Къде? И айра намерихме. Бегай, ще изгори лавата. Не бе, за коя пусна, бе? Ще тикна. Айде махни я, бе. Не, няма да сложи, ако съм там нещо смазан. Спри я. Мен да е спиране. О, знаеш какво? Направо вземам копата и... Така, YouTube, аз мисля това да е за края на клипа. Дано да ви е харесало. До скоро!